Здравейте, скъпи приятели! Днес ще ви представим един изключително интересен, напълно нов продукт на пазара. Става дума за Audi Q4 e-tron. Това е първият електрически задвижван компактен SUV в луксозния клас. Подобен автомобил до сега нямаше на пазара. Този продукт бе представен виртуално пред медиите съвсем скоро и аз имах възможност да присъствам на това виртуално представяне на автомобила и на всички негови специфични характеристики, които бяха показани от германците в отделни панели. Audi Q4 e-tron е автомобил, който действително има сравнително компактни размери. Дължината му е 4 метра и 59 см. Коефициентът на челно съпротивление е 0,28, като автомобила се предлага с изключително богат набор от различни елементи, включително джанти от 19 до 21 цола, които способстват за неговата изключителна ефективност. Дизайнът на автомобила носи характерните за Audi черти в момента, с много изчистени линии, с много подчертани елементи, които действително дават принадлежност на тази кола към най-високото ниво автомобили, които се предлагат на пазара в момента. Понеже започнахме с представянето на автомобила като един специален продукт, трябва може би да кажем още в самото начало и неговата цена. Audi Q4 e-tron започва с предлагане от 87 275 лева, които могат да бъдат разделени на вноски от по 777 лева на месец. Това съвсем не е чак толкова висока и непосилна цена за подобен тип автомобил. Когато представяме Audi Q4 e-tron, непременно трябва да подчертаем две много важни характерни особености на този автомобил. От една страна е неговата ефективност в използването, нещо, което е подчертано и от външния дизайн, за който стана дума. От друга страна е функционалността и удобството на този автомобил, който може да бъде използван от 4-членно семейство при различен тип дейности. В крайна сметка, дори багажният обем сам по себе си дава информация за това колко удобна би могла да бъде колата. Защото багажника е с възможности да побере багаж от 520 до 1490 литра при различна конфигурация на разположението на седалките в салона. Автомобилът, който ние имаме за тест, е средната от общо трите варианта на Q4 e-tron. Нашата версия е Q40 e-tron, т.е. с задвижване на задните колела от електродвигател с мощност 204 конски сили. Естествено, трябва да добавим, че на разположение за клиентите ще бъде версия също само с задно предаване, с мощност 170 конски сили, Q35, както и топ версията, която е с мощност почти 300 конски сили, 299, която е с квадро задвижване, като към задно разположения двигател е добавен и двигател, който задвижва предната ос и синхронизацията става изключително ефективна. Много важен параметър при този тип автомобили е консумацията на енергия и начина, по който тя се рециклира. В нашия случай говорим за консумация на енергия от порядъка на 18 кВт-часа на 100 км, което е един доста добър показател. В момента, след като започнахме нашия тест, това, което имаме като информация на екрана е малко по-високо, но в крайна сметка все още не сме направили един по-дълъг пробег на автомобила. Зареждането на батерията отново става по традиционните начини, разбира се, с възможност за зареждане от стандартната мрежа, както и от изключително мощна зарядна станция, примерно 100 кВт,
на която за 10 минути автомобила може да бъде зареден с възможност да направи пробег от 130 км. Тъй като тестваме един напълно електрически автомобил, естествено една от първите реакции, които получаваме при неговото движение, е динамичността. Говорим за изключително добро ускорение и за един много добър баланс на разпределението на теглото на самия автомобил, защото батерията е разположена между двете оси, няма характерния тунел между седалките, което пък е важен фактор при допълнителното удобство, което имаме при използването на Q4 e-tron. И естествено това ниско разположение на вероятно най-сериозно тежащия агрегат в автомобила дава това усещане за сигурност и за спокойствие при управлението на колата. Като специална екстра, една от новите разработки в автомобила, трябва да отбележим кормилната уредба, която е опция с възможност за промяна на нейните характеристики в зависимост от скоростта на движение и от режима, който сме избрали за нашето движение. Няколко пъти вече става дума за ефективността на Audi Q4 e-tron. Тя наистина е забележителна и е пряко свързана с лекотата, с която бихме могли да избираме и различните режими на движение на автомобила. Това може да стане както от панела на инфотеймент системата, който се намира на централното табло, така и от специален превключвател, който е в непосредствена близост до бутона, с който се придвижва автомобила напред или назад, там където стандартно се намира лоста на скоростите, където и старт-стоп бутона за стартиране на колата. Важна е тази информация от гледна точка на големите възможности за рекуперация на енергията, която в различните режими на движение този автомобил притежава. Разбира се, има и динамичен режим, има и режим с индивидуални настройки, такива каквито всеки един от хората, които използват този автомобил, собствениците на този автомобил биха могли да имат. Що се отнася до самите системи MMI, те биха могли да бъдат три варианта, разбира се, в зависимост от нивото на оборудването. Стандартния вариант MMI Pro е най-високия вариант и средния MMI Plus, който дава достатъчно много възможности за управлението на различните системи в автомобила по желан от водача начин. Интересно също така е предложението, което съществува като опция за избор на спортно окачване. Спортно окачване, което е с прави автомобил с 15 мм по-ниско разположен към пътя, но и останалите версии са с променливи характеристики и на управлението на автомобила, и на неговото пътно поведение, което е важно в крайна сметка за всеки един потребител. Audi Q4 e-tron е наистина един екологичен автомобил, не само по отношение на своята система за задвижване, но дори по отношение на начина, по който са изработени част от панелите в иначе наистина забележително луксозно обзаведения салон. Става дума, например, за това, че тапицерите на автомобила биха могли да бъдат, разбира се, избрани от клиентите на тази кола, с много специално покритие от рециклирани полимери, в които, например, са използвани 26 бутилки от минерална вода, за да се изработи самата тъкан, с която са покрити седалките и част от останалите панели в салона. Естествено, всичко би могло да бъде обзаведено и по един още по-луксозен начин. Иначе стандартно пред лицето ми е виртуалният кокпит, характерен за автомобилите на Audi в момента, а в дясно е централният панел, от който се управляват толкова много функции. Много финна е изработката на останалите панели, специално в нашия тестови автомобил. Те са с излъчване на алуминиеви структури, които сами по себе си също са част от културата Audi. Една от най-интересните новости в модела, разбира се, Head-up дисплея с добавена реалност, нещо, което е действително новост в цялата индустрия, защото изображенията са практически 3D
и цялата информация е пред очите на водача, на приблизително 10 метра пред автомобила. Естествено, колата е обзаведена с всички модерни асистиращи системи и за паркиране, и за сигурност, и за светлините дори, защото светлините, дори дневните, биха могли да бъдат избрани от водача в конфигурация, в която на него най-много му харесва автомобила, би изглеждал по-впечатляващо с една или друга версия. Естествено, разположение са и матрични LED светлини, според желанието на клиента. Те също са важна опция, която се предлага в тази гама. Благодаря ви за вниманието. Не забравяйте да се абонирате за нашия канал в YouTube. Ще бъдем отново заедно с други, наистина интересни, нови модели на нашия пазар.